Фондация Милостиво сърце и Клуб за народни танци и жатвари в Добрич поставят началото на поредната кампания преди коледните празници "Споделен хляб". Кампания, която, както знаят нашите слушатели, нашите зрители, събира хранителни продукти в помощ на възрастни, в помощ на нуждаещи се болни хора от града и ги раздава преди коледните празници. Особено ми е приятно да кажа добър ден и добре дошли на гостите ни в този час в студиото на медийна група Добруджа. Тук е госпожа Майя Бардарова, ръководител на Клуб Жатвари. Тук е и Александър Иванов от Фондация Милостиво сърце. Добър ден и добре сте дошли. Здравейте. Здравейте. Как сте? Добре. Поставяте началото на поредната. Коя кампания поред е това? Всяка година правим и кампанията два пъти конкретно за раздаване на продукти. Това е на Великден и на Рождество Христово. И е за 8 година, като Клуб за народни танци жатвари са почнали. Те всъщност стартират самата кампания, заедно с Майя с жатвари 2019 година. Тогава заедно работим в тая посока и резултатите определено са много големи. Добре, че има хора като вас, които работят в една посока, и то посока помощ на нуждаещите се. Можете ли да направите едно обобщение? Какво струват като количество, как тези 8 кампании, като количество изразено хранителни продукти? Абсурд. Като килограми? Не може като килограми или също правили ли сте някаква такава статистика? Водите ли такава статистика? 8-9 килограма правим турбите. Нали така? Да. Тъй като турбите са късати, просто чуем как да ги направим. Значи около 10 килограма, но цялата тая кампания, която мина за... Зависи колко нуждаещи се, зависи колко са бенефициентите ви по различните кампании. Предполагам, бройката е различна. Всяка година е все по-голяма. За съжаление. Да. Особено ако излезем по селата, има по селата хора, които са забравени. И направихме връзка с 5-6 села. Събират ли са повече продукти? Значи за град Добрич по списък са 100. Събират ли са повече продукти, веднага излезем навънка, правим връзка с кметовите или кметските наместници и веднага се раздават продуктите. Ако събират още повече, едната година, може би преди 2 години ли беше в град Тошево, 20 и няколко човека направихме връзка там и сами с хора, които помогнаха за самата организация и там разнесахме продукти. Така че нуждаещи се има много, колкото и да се събират, но това, което е интересно, че ние продукти не ги раздаваме само по празниците. Както много пъти обясняваме, че кампанията е целогодишна. Даже сега в момента стартираме кампанията, тук последния месец раздавахме страшно много продукти. Както пакетирни сме се Вие сте в кампания през цялата година. През цялото време. Така. И като най-силно се изразява тя преди коледните и преди великденските празници. Ноември месец, това означавам, че ако някой нуждаеш се, вие научите за някой, който има нужда от някакво подпомагане, храна в случая, или някой ви потърси, вие откликвате веднага. Така ли? Така е. Казахме, че официално стартирате кампанията, въпреки че аз съм сигурна, че хранителни продукти отдавна се събират, но така, от кога събирате, къде са пунктовете? Отново да повторим за тези, които винаги помагат и едно огромно благодаря, разбира се, на тези хора, които се отзовават. Пунктовете са 3. Приюта за бездомни хора при Александър. Улица Шипка 5, близко до Езикова гимназия. Клуб за народни танци жатвари. Имаме склад, в който съхраняваме хранителните продукти и ни е по-удобно, защото танцуващите при мен, като идват, им е по-удобно хем да дойдат на танци, хем да си донесат и дарението към Споделен хляб. Отец Паиси, детска танцова школа жатвари, това е 2-и етаж, физкултурния салон, там са децата и тяхната госпожа Антония Добрева. Там също е удобно, родителите също даряват доста продукти за кампанията и тя всъщност кампанията така стартира от хората на жатвари. Точно така, от хората, които танцуват в жатвари. Аз им предложих, на драго сърце се съгласиха и така всъщност така се запознахме с Александър. Отделно бяхме събрали една сума парички, която искахме да дарим. Бяхме отишли в болницата, само че по-точно в отделението, даже нямам спомен с кого говориха, както и да е, бяха му пътили, че Александър се издържа приюта за бездомни хора само с дарения. И така ние се запознахме с Александър. Отидах и дарих сумата, която бяхме събрали с клуба. И да, те пък точно в този момент, няма случайни неща, се нуждаеха от една готварска печка.
И така тръгна всичко. После аз казах, че имаме хранителни продукти и така заедно обединихме силите си и разбрахме, че заедно ще направим много повече неща, отколкото по сами. Всеки може да донесе на току-що упоменатите от вас места пакетирани хранителни продукти, които ще ги раздадете кога? На 24 декември. Както всяка година. Да, но винаги тези потребители, които са ни на списъка, те винаги са обхождани. В смисъл такъв, ние винаги ги наглеждаме. Тоест, вие следите живота им през цялата година. Да, на повечето хора. Това не са непознати лица за вас, така да, ли? доста често от списъците не са непознати лица за нас. Новичките, по-скоро, говорим с тях. Всъщност, хранителните продукти са един мост към тези хора. Ние като отидем при тях, разбираме и за техните много, много сериозни житейски проблеми. И се започват разговорите, лични лекари, документи, нямат осигуровки, самотни възрастни хора. Имахме един случай, доста така възрастна жена. Тя е в нашия списък. Отиваме да носим продуктите, влизаме вътре, в къщата е ужасно студено. И питаме я, жената, защо е студено, тя казва, не знам, щупи ми се печката. И затова казвам, че хранителните продукти са един мост към тези хора. И влязохме, видяхме, че проблема не е щупена печката, просто жената не е могла да си я пусне. Така някак си помагаше за други неща в техния живот, каквото можем. С каквото може да бъдем полезни. Естествено, че те са много хората. Не можем, колкото повече хора се включват към нас и помагат, е добре дошло, защото това са много хора. Това са много хора, на които ние помагаме и колкото повече организации се включват и ни бъдат в помощ, толкова повече хора ще обходим и ще помогнем на повече хора. Нуждащите са много. Много са. Естествено, че с едни хранителни продукти, като отидем и като занесем една торба, ние не можем да му помогнем кой знае какво на този човек. Обаче има хора, повярвайте ми, които са гладни. Много гладни. И последното нещо, което нещо друго искаш, нещо да го развеселиш или да му говориш, това е последното нещо, което му е в мисълта. В тази връзка само да допълня, той е съвсем пресен случай. Предната седмица това е една жена, която се грижим. Тя е онкологично заболяване. Има от доста години, много операции. И за пореден път поддържаме връзка с нея, се чухме и питах има ли хранителни продукти. Каза, нямам абсолютно нищо. И след 2-3 часа намерихме дарител, който дари определена сума. Напазарихме значително, може би за цял месец има хранителни продукти. И след час ми се обади, или по-скоро ми писа, съобщение, вика, от как са донесли продукти, непрестанно ям. Не мога повярвам, че има толкова много храна и разнообразна. Нищо, което за хора, които имат на трапезата си винаги храна, няма как да го разберат. Трудно могат да разберат. Да. Само отделни хора ли ви помагат? Включват ли се други организации? Да, мога да кажа, че така... Разчитате ли на по-големи, на по-крупни помощи, дори и финансови, с които да закупите вие отделно хранителни продукти повече? Има доста фирми, които даже не държат да се казват имената или фирмата. Има хора, които се интересуват постоянно от нашата кампания. Целогодишно питат ни, имате ли нужда от нещо, което е много хубаво. Имаме такива хора, които доста често ни се обаждат и ни казват, Майя, Александър, ако имате нужда, знайте, ние сме на среща. Сега така отскоро срещнах повече внимание, срещнахме повече внимание от по-сериозни организации и фирми, които благодарим много, но си остават най-голяма бройка дарителите, абсолютно обикновените хора. На минимална заплата или малко над минималната заплата. Носят по 2, по 3 торби. Това са за 3 потребителя. Много се радваме, че има много хора, които помагат, защото без тях няма как да съществува кампанията Споделен хляб. Ние няма как да помагаме на тия хора, пък организацията е много тежка. Виригата е много голяма. Какво изструва това? Никой не се интересува какво изструва организацията на подобна кампания на вас. Много труд. Много труд.
Много телефонни обаждания. Много телефонни обаждания. Буквално ние се молим за тези хора. Както и Александър, за доста случаи. При него са много тежки случаите. Хора, буквално, които никой не ги иска. Нито една институция не ги иска. Аз съм казвала, като ми се обадят за случай, аз го мисля това нещо и как бих могла да бъда полезна за това семейство. Какво мога да направя? На кого да се обадя? Нали, според проблема. Докато не го решим. Може би и Бог не е събрал двамата, защото може би мисълта ни е еднаква. С какво ви среща тази кампания ежегодно? Всъщност вас не само кампанията. Вие, които сте посветили част от свободното си време на каузата или на идеята да помагате или да работите за хората, които имат нужда някаква. На какво ви научи и с какво ви срещна? И има ли нещо, което все още да ви очудва? Да ви изненадва? Да ни очудва, този не. живот. Да ви да изненадва. Ни очудва, не. В това отношение. Аз лично изпитвам състрадание към тези хора. И изпитвам нужда да го видя усмихнати малко от малко, нали, да поеме пътя си по един по-добър начин. И аз така се чувствам удовлетворена, мога да кажа и от името на Александър, и той така се чувства. И той да си каже... Сещам се за един интересен случай, който много ме провокира да мисля. Беше за Великденската кампания, която мина. Сравнително младо момче, което е на инвалидна количка от 10 на години. И с него поддържам, нали, връзка и им помагам с хранителни продукти, особено на нашето стопанство, нали, отглеждаме плодове и зеленчуци. И за първа година, нали, тая си направихме една оранжерия за домати и поддържаме връзка и носим, нали, неща. И той реши да вземе участие в самата кампания и беше отделил 50 лева. Значи той е човек, който има нужда от помощ, нали, не разполагат с някакви финанси. И аз му казвам, ти сами имаш нужда от помощ. Каза, не, искам да не сме си легнали, нали, гладни, той живее с майка си, нали, заедно. Тя е като придружител, нали, просто му помага. И той беше толкова щастлив, че той може да помогне на някой друг, като той самия се нужда от помощ. Не знам, когато човек има такова желание вътре в сърцето си, мисля, че нито заболяване, няма някаква пречка, която да го спре, и той с радост, с щастие дава да помогне на някой друг. Евентуално самият човек, който може да получи помощ, е възможно да бъде в много по-добро здравословно състояние, колкото е той. И не успях да го разобедя и той каза, не, тези пари са отделени, си ги отделял там по 10, по 20 лева, там определено време, което е, не знам, ставам без думи просто. Да, коментарите на малките случки и на добро всъщност са излишни. И тъй като темата е кампанията Споделен хляб, нека още веднъж да обобщим. Повторете, госпожо Бърдарова, още веднъж пунктовете и в кои часове от деня всеки, който желае да помогне, е добре дошъл. Заповядайте в Международен колеж, в спортната зала на Международния колеж. Там танцуваме клуб за народни танци Жатвари, детска танцова школа Жатвари, на бившето училище Отец Паисий е втория пункт, на втория етаж е физкултурния салон и третия пункт е на улица Шипка 5А, където е Александър и приюта за бездомни хора. Само да добавя за приюта, нали, във връзка с часовете, денонощно, нали, нашите дарители, който има желание, може да носи хранителни продукти. При вас денонощно. А при нас е от 5 до 8:30. Хранителни пакети, но могат да пакетирани хранителни. Задължително хранителни продукти. Но посочили сме в интернет телефоните ни, винаги когато ни се обадят, ние се разбираме с хората, кога им е удобно да дойдат и да си дарят продуктите. Апелираме към всички съграждани, хора, които не са пък чували за кампанията, да прочитат и да разберат какво представлява нашата кампания. Ако искат, могат и да дойдат, предполагам, и да ви помагат точно в деня на раздаването на пакетите, лично да се срещнат с тези хора, които получават помощите, които вие това е много добре. Да. Защото съм сигурна, че имате нужда и от доброволци за раздаване на хранителните пакети. Да. Така имаме една много здрава банда от младежи, които много се радваме, че така всяка година са на линия. Специално за мен имах един интересен случай, тъй като имам 3 синове и те са плътно до мен. Двамата големите са спонсори на различни кампании, не само за кампании, за различни каузи, по които работим. И средният син
преди 2 години за първи път дойде да разнася хранителни продукти. И целият град сме го разделили на 7 района и в различни посоки, различни квартали. И в неговия район се паднаха 2-3 по-такива тежки случаи и когато се прибрали ми казват: тати, имам чуш, че им се смени света и съм живял в нещо различно, ние в някаква реалност. Се сблъска просто какво означава примерно да имаш ти, буквално сме срещали хора, които имат само хляб и вода, нищо друго в къщи, нищо. Паралелните реалности. Да. Благодаря ви за този разговор и ви пожелавам успех на кампанията. Аз съм дай убедена Боже в този успех. И ние благодарим много на вас. Благодарим.